Добра вечер. Развръзката. Значи за мачката не мога да не кажем за какво се е струшила. Така, томболата приключва. Имаме познал печелившата комбинация. Така, че позачекаме малко се включи то оня. Та, положението е да си ебе как си. Къде ме е фенера само малко? Колегите ме напусна. Понеже тук ние българите работим, аз не работим на много места, само райдора ли, ама колегите работят, разнасят пици, правят какви ли не неща. И аз си тук в гаража като глупов. И сега да видим проблема на Peugeot, какъв му беше. Имаме пациент, клиент, приятел или познал правилния отговор. Пича Майо България, затова там ще му обслужиме колата без пари, няма проблем. Ако не, ще му пратим една студена вода да пие. И те така. Сега, мачката обезпаразитихме всичко. Надухме и системката тук. Имаме такива инструменти, имаме някакви за надуване на водната система. И ей, тук вътре, не мога да светнеме, ей, там в една дупка трябва да има тапа. Тапа на водната магистрала на двигателя, която тапичка я намерихме после. Тя леко е изпаднала. Ударила веришката, щупила е това и сега е напълнил този мотор с водичка. Сега дилемата е следната. Дигаме го нагоре, защото аз съм поизмил малко, нали? Понагласили сме, отдоле сме го поизмили. Дилемата е следната. Дигаме го да му сваля малко от биелни основни лагери. Да видим, нали, защото като са го карали така тъпите англичани, може и да са повредили някой лагер. Та, ако мога момчето да мине без лагери, е още по-добре. Та, ако мога да мине само с лагери. Та, казусът е следния. Можеше да го излъжим това момче, бако, аз съм ти свалял главата, така, па иначе да го увъртим и да му вземем парите и па да му свършим работа. Обаче, от тия пари не са моите, батко. Тия пари са с лъжа. Мога да ме кълнат на всички мои колеги, ама сега какво правим? Аз така съм научен. Дигнем малко, що... Така. Къде е лампата, бе? Ага. Коя лампа? Осветление, не? Осветление. Ти я държиш ли? Така. Ето. Моторетката съм поизмил малко от тук, оттам вече се личи, се стича всичко. Само да му бутнем помпичката долу и да му погледнем лагерчетата. Дали са окей. И ако са окей лагерчетата, ще се опитаме на това момче да му набутам тапата, без да му сваляме глава, без да сваляме нищо, та да не го набутваме с пари. Защото най-лесно свалям му главата и му го слагам къде си трябва и готово. Той път си плати, нали? Сега ще вземе едно масълце, ще го запалиме без вода, без тапа, защото тук у Англия тапа сега не мога да намерим. Ако бех Видин, отиваме, взимаме една тапичка и съм го затапил и е готов. Уния там хейтери, такива пишман, майсторите, това, онова, къде ни ядат говната там по интернет, ич мина една кура за тех.
За мен е важно този човек, който е дошъл и е купил тази кола сега, утре, други ден да се върне с шише уиски. Те това от мене тази вечер, проблема е решен. Мога да не е на 100% решен, защото мога да има и лагерчета нещо страшно, нали? Ама знаем кой е виновника за тази цялата буза. Живи и здрави всичките. Сега чуваме пак